да не казваш не, когато ситуацията трябва да бъде така, да премини по-меко. Ти това можеш да избираш. Да не бъдеш краен в реакцията. Понякога трябва да бъдеш краен. Но ти вече решаваш сам. Да. Понякога да позволиш на обидата да ти даде сила да кажеш не. А обидите, в смисъл нашите негативни реакции, те идват през призмата на нашите травми. Ни напомнят как ние се чувствахме в миналото и ни дават сили сега да агресираме, да кажем не и така нататък. Той може да бъде всичко преплетено, но ти имаш свобода. Това, което също е придобил, може би също е не че най-важното, но много важно. Свобода да реагираш във всяка ситуация по различен начин. Без да ти засяга твоето самочувствие. Защото ти винаги помниш какъв си, кой си, какви качества имаш. Винаги помниш своята самооценка. Това е твоята вътрешна... Защо се нарича вътрешната опора? Когато някой проявява негативно отношение към теб, някакъв конфликт възниква и човека изразява негативно мнение или негативни емоции. А ти на себе си напомняш, това ще стане автоматично. Напомняш, аз съм добър. Не трябва нищо да доказвам. Просто трябва да решавам конфликта. Тая човека в момента има негативно мнение. Това не означава, че аз съм такъв, както представя човек. Как в смисъл, как реагира, какво ни